13% по-високи сметки за парно в София през ноември и декември миналата година. Това отчита един от големите топлинни счетоводителни на фактурите на имоти с реален отчет на клиентите на Топлофикация София. Каква е причината за по-високите сметки на фона на по-топлите температури? Навън ще коментираме сега с Кремен Георгиев, председател на Националната асоциация на топлофикационните дружества в България. Добро утро, господин Георгиев. Добро утро. На какво се дължат тези по-високи сметки, които виждаме? Аз първо не знам топлините счетоводители кое смятат. Ако е сумата без ДДС, това означава, че са били по-ниски температурите през тези месеци спрямо ноември-декември 2022 година. По принцип такава разлика има около 1 градус в тези два периода. Тоест по-студено е било тази зима. Освен това, на сметките, които трябваше да се платят сега за ноември-декември, влияе новото старо ДДС от 20% спрямо 9% за предишния период. Това ще да ви попитам, дали това е основната причина, тези 20% ДДС? Да, това е основната причина, но тя касае единствено сметката, която трябва да се плати. Тоест, на практика на всички топлофикации от 1 юли 2023 година не бяха променени цените. Там с 0,01% това нали няма как да го смятаме за промяна. Да. Което на практика означава, че именно в този сектор инфлация няма. Както и да го погледнем, това е един факт. Верно, че цените са регулирани, не са пазарни, но така или иначе тук инфлация не може да влияе по някакъв начин, тъй като цените останаха същите. Остава единствено ефекта от върнатото ДДС на 20%. Върнатото ДДС на 20% казвате, но... Точно с 10% увеличава това сумата за плащане при едно и също ползване на енергия. Да, защото пък омбудсмана Диана Ковачева също се включи с коментар по този въпрос, като каза, че по-високите сметки се дължат и на липсата на промяната върху наредбата на сградната инсталация. Това така ли? Не. Значи тя формулата е една и съща, т.е. смята едно и също. Сега на 14 март мисля, ще бъде делото на втора инстанция, там вече каквото реши съда. Но без някаква формула по този въпрос няма как да се... Няма да се разменим без формула. Сега дали ще е тази или някоя друга, това в случая е една формула, която дава числово изражение на няколко неизмерими неща. Точно за това е създаден, защото са неща, които не могат да се измерят с какъвто и да е уред. Значи трябва по някакъв начин да се пресметнат, за да влязат в общата схема на сметки. Тоест тази промяна върху тази наредба на сградната инсталация не е причина да имаме тези по-високи сметки за парно. Не, тъй като то на практика няма за сега промяна. Формулата си е старата. Ако се промени съответно тази формула, може да се стигне до някакво увеличение на сметките. То не говорим за увеличение на сметките, ми преразпределение вътре в сметката на нейните отделни части. На частта за топла вода, за общите разходи, които са всъщност сградна инсталация и за отопление. Общата сметка няма къде да иде от това нещо. Просто ще бъдат преразпределени вътре компонентите. А потреблението увеличило ли се на базата на това, което наблюдаваме? Потреблението по принцип при едни и същи условия не се увеличава или намалява. Тоест едни и същи външни средномесечни температури през месеците. Това, сега пък виждаме едно така и затопляне през последният месец и да, съответно дали това влияе? Чисто така най-просто погледнато, януари месец 2024 година, който изтече наскоро, т.е. преди половин месец, беше с 2 градуса и половина по-студен от месец декември. Така. Което по едни груби сметки всеобщо приети, всеки градус дава 10% увеличение на количеството енергия, което е необходимо, за да се поддържа същия комфорт. 2 градуса 20%, така ли? Да, точно така. На количеството енергия, което се потребява. Това пак е на много средна сметка, тъй като говорим за средномесечна температура. През същия този месец може да е имало дни и мисля, че имаше и през януари, които, въпреки че като цяло месец беше студен, имаше дни, които примерно имаше 15, 16, 18 градуса, когато отоплението никъде не работи. И това нещо изкривява сметката. Тоест, намалява процента на увеличение в крайна сметка. Вместо 20, може да е 15. Добре, господин Георгиев, защо все пак имаше, така видяхме и в социалните мрежи, имаше много хора, които се оплакваха от едни наистина много високи сметки за парно. Защо се стигна до там? Какво е тук неразбирането? Ами, то всъщност по принцип, тук говорим за някакви единични случаи. Предвид това, че всички т.е. жилищата в България, за всички топлофикации, говоря, са около 600 хиляди, които се отопляват. Служете по двама души вътре, стават примерно 1 милион и 200 или по 2,5 милиона.
Значи, ако примерно тези жалби и оплаквания бяха примерно 500 хиляди, да кажем, това е огромно нещо. Но около тези 1 200 000 имаме примерно 100-200 или 500 жалби, съгласете се, че това е минимален процент от цялото. И най-вероятно в тези случаи става въпрос за някаква индивидуална конкретна причина в дадения случай. Тоест, това са отделни случаи, които нямат да, общо не с... Да, не е масово явление в никакъв случай. Защо излезе в тези последни данни, с които разполагаме и за това увеличение на сметките, че в гарсонерите са тези, за които се заплаща най-много за сметки? Ами това е една статистика, която първо на мен не ми е известна, но чух разбира се за нея, но може би така е излезло на конкретното принципчетоводител. Такива абонати съм съпаднали, наречем. Няма логика, по която гарсонера да плаща повече от 200 или 300 на апартамент. Сега, ако направим едно сравнение за това, сега тази година вече на базата на това потребление, което имаме, сравнение с потреблението за миналата година, за същия, да кажем, за януари месеца, колко повече плащаме за един 200 на апартамент? Към момента може да не се излезе сметки. Всеки момент ще излезе сметките за януари, където ще видим отражението на по-ниската температура през месеца, което ще е всъщност отражение в увеличаване на енергията, която е консумирана и която ще бъде умножена по съответната цена. Но преди това само единствено ДДС-то различното може да влияе. Няма какво друго. Няма какво друго казвате. А по отношение на тези дистанционни уреди за отчетите, каква част от хората смениха тези дистанционни уреди? Защото сега това, което знаем, че от 1 януари 2027 година всички уреди за топлино счетоводство трябва да бъдат дистанционни. Това точно. Реално има ли как да се случи? Аз мисля, че даже ще се случи по-рано, защото и в момента масово топлинните счетоводители подменят уредите с дистанционни. Имаме ли данни за това каква част от хората вече са си ги подменили? По различните топлинни счетоводители, доколкото ми е известно, е различно, но приближават половината, може да се подминали вече. Към около 50%, така да кажем, от хората вече си го подменили. Това, какъв ефект оказа върху това, какви сметки плащаме? Има доста сгради вече, сега не мога да кажа каква е бройката, но наистина не са една или две, в които всички уреди вътре, във всички апартаменти, всички водомери, всичко е дистанционно. Такива сгради към момента, преди срока 27 година, могат да заявят ежемесечен отчет без изравнителна сметка, защото те имат вече... Те имат реален отчет с тези дистанционните уреди. Да, имат техническа възможност да се изготвя сметка окончателно всеки месец. Само и за... много от тях са го направили и са видяли каква е... Много накратко да ми кажете за общото потребление, как се начислява, защото пък има много хора, които се оплакват, че въпреки, че не ползват парно, все пак получават едни по-високи сметки. Това е формулата за сградна инсталация. Тези, които не ползват парно и топла вода, получават сметката им има един компонент, т.е. сградна инсталация или общи разходи, кой както го нарича, няма разлика. Добре, благодаря ви, господин Георгиев, за всички тези разяснения.